В Бургас има място, където градът среща спокойствието. Място създадено за хора, които търсят нов дом в модерна среда, с усещане за качество, удобство и перспектива. Проект Борова гора в Меден рудник, зона Д, предлага ново строителство в район с усещане за простор, зеленина и комфорт за цялото семейство. Серия от жилищни сгради, изградени с внимание към детайла, с функционални апартаменти и удобни възможности за избор според вашите нужди. Без комисионна, без посредници. Получавате имот директно от инвеститора. Изберете дом, изграден от екип с доказано име. Зарков 78 стои зад над 115 реализирани проекта в Бургас и региона. Утвърден стандарт, който се вижда на всеки обект. Нашите сгради се изпълняват с високо качество и целият процес е под наш контрол. Разполагаме с собствена механизация и дългогодишни работници, които гарантират прецизно изпълнение. Опитните ни технически ръководители следят всеки етап от строителството, нещо, което клиентите ни разбират и ценят. Осигуряваме съдействие при кредитиране и индивидуални условия за наши клиенти. Най-важната стъпка – неангажираща лична среща, на която да ви запознаем с проекта, качеството и свободните апартаменти. Запишете своя час още днес. Добрите решения започват от правилната среща.